Не, защо не мога да спе? А, да. Че са, какво е това? Това е Майнкрафт. Майнкрафт. Както казват някои. Да. Не знам какво да кажа, светът ми беше погубен. Просто тук няколко пъти се чупиха честове и всичко върваше да се зле и да. Като цяло трябваше много да се... И честовете, целите ето ми ги изгубих. Къщата много се трябваше да спираме. Тадам. Няма много дърво, остана ми да е дърво само от всичко. Просто много не се трябваше да оправям. Те какво беше, какви крипари гърмяха. Да. Много време не да оправя всичко. И тук животните, кравичките, носата, мосата, всичко. И между другото убих един уич и му взех пошената. Ей, тъпо прасе, ще умреш. И да, като цяло, просто не знам, играхме, без да искам да се играх, нали? Реших да си събера малко диамантчета и други глупости, ма. Ето, всичко са провали. Пигимри. Спомням си, кога много събирах... както и да. Да. Като цяло това е все пак нов епизод на Майнкрафт. Не знам, защо много хора ми казват да псувам в клиповете си и говоря глупости, да бъда по-интересен. И като искате, знам, че това го писаните тинейджери ма карат и там хапета на 10 годинки. Ами, добре, ще псувам! Майка си, това прасе тук, да в кура долен. Ще му си това на кура, ще му навръв газа и ще му излезе от устата. Бахта в майката. И да, това беше. Лед псувах, между другото играм по-малко чунко, защото съм на друг компютър. Не съм на моя си MND. Лебе с вами, той вече... Вече съм на един компютър, дето вървам само на 60 FPS, а докато се нямам на 60 пак. Да, това е... добре това, така че... Какво се прави? Рейтинга си е такъв. Аре, печи са по-бързо, ти тъпо гумно. Често е така, виждате, няма нищо. Аз всичко тук ще го събирам. Аз съм хипер жаден и гладен. И съм му срещна едно гумненце. И ще му щупа тъпата главица. И сега почвам някъде тук да си правя бренчманинг. И знам къде ще бъде той. Ох, милото ми. Наснака ли са? Да. Игра... Това е... Но те мобове ще ми скарам главите и всички чаталища, маталища, какви други глупости. Те са пълната жълкарията и новите мобове. Направо... Да, ще правя нова градинка, тя ще бъде в къщата. Ще направя един бренчманинг и тук сега. Аз не обичам да правя големи къщи. От сега си го казвам. Ма не. Окей, ще се събера... къде ще си оставих стакът? Кабелстон. Къде ми е кабелстона? Ето го. Значи, сега ще види такъв път ще направим. То 2 часа ще ми отнеме го направя, макар е. Почвам, така. От тук един път. Чак додолу. Обаче първо всичко трябва да се изкопае. Така. Аре, почвам. Това цяло тук трябва да се изкопае. Ох, маля, аз много време ще копая, ще заривам, ще пребивам, ще... Кил се дали паузирам клипа или го направя бърз кадър, нали, как таком. С Sony Vegas. Аре, така стои. Нищо, карай. Нищо, че някой приятел ползва хероин. Нищо. Još ме им пука. Сега го измисля това как ще бъде тук. Добре. Между другото на един приятел от училището, брат му и той е на училище и ние си правим хипер големи шеги с него само, защото брат му е първи клас и той някакъв хипер до брат му пали цигари. Пали цигари, влезе ги в газа, да. Така.
Значи ние хиперно се гаврим с него, защото той и брат му говори като него и ние викаме, ей, малкия Наско, и той идва при нас и ни вика, и си чупа главата. И такива глупости. Един път си спомням, на един приятел, значи брат ти, интернета, бъгва. Тя е приятел, къде ма е каре. И брат ти, измежду докато говорим по скайп, и брат ти вика, аре бе, ако те още един, ако на те от Wi-Fi ли каза, ако на те от Viva.com ли каза, какво каза, от те от интернета, още един, нали, ако още един път лагне и ми забие на те от интернета, ще им навра рутера в газа. Е, това каза. Аге, бе, това много ме разсмя. Направо се пукнахме от смех, ще им навра рутера в газа, направо. Някакви такива глупости говориш и ми да пътя ще стои така като едно голямо курче. Така сега, какво да си крафтна, каквото направя. Мога ли да стъпа? Спинкай, бебенце. The fuck. Да, това ми е скинът. Ами това е. Какво ще правим? Имам няколко оферти, обичам, когато има ползва. The fuck, трябва да ходя до минута. Да. Окей, свърх капуста, направих всичко. Да си размеря крайите ми си. Да, yes. На тебе, и на тебе. И на тебе. И на тебе пак. Аре, цункайте са, мункайте са. Бебенца. Искам бебенца и шокола. Някой. Надявам се клипът ви е харесал. Коментирайте. Да, съм някакъв положителен вод. Какви глупости говоря, чао, и ще завърна кралата главата в газа.